Здравейте, приятели! Благодариме за вашата подкрепа. Инициативата на младите хора на България се увенча с успех. Ние ви правиме реверанс за това, че повярвахте в нас, за това, че станахте наши партньори, за това, че включително Рока България и We Are Water ни подкрепиха финансово, за да може нашия доброволен труд да бъде видян по всички точки на света, чрез този телемост, който осъществихме. Международен воден мост открит! Сега, аз благодаря на всички, които сте в момента тук с нас. Благодаря на Столична община, благодаря на Национална спортна академия, която ни подкрепи. Благодаря на нашите партньори, които са в момента тук. Фондация We Are Water, Коралов клуб, PVB България, Мерк България и Съюза на ВиК операторите в България, които финансово ни подкрепиха. Университетите, които са в София и в цялата страна, Нов български университет, Лесотехнически университет, Минно-геоложки университет, Медицински колеж Йорданка Филаретова, Технически университет във Варна, много училища, някои от които също ще влезат в моста. Това е езиковата гимназия в Плевен, в Стара Загора езиковата гимназия Румен Ролан, математическата природо-математическата гимназия, които са също тук наши партньори и ще направят своите презентации. Позволете ми да поздравя всички гости, организатори, участници в днешният международен форум, младите хора, които са инициирали това събитие. Със сигурност Международният ден на водата ще предизвика интересни дискусии, които в рамките на днешния ден ще включат и много институции. Приемете подкрепата, комплиментите на кмета на Столична община и неговото извинение, че не може да присъства, но се надявам в рамките на днешния ден да се включи в форума. А ето и поздравителният адрес, който госпожа Фандъкова изпраща до Организационният комитет на Международният воден мост. Приемете моите най-искрени поздравления за инициирането и провеждането на Международен воден мост 2012. Дискусионността около природните ресурси е не само екологичен, икономически или социален проблем. Визията за използването на водата е въпрос на култура на поведение, възпитание и образование, бъдеще и устойчиво развитие. Всеки град има своята история, а историята на нашия град София звучи като приказна легенда, преминала през завоевания, победи и погроми, но свързана с водата и оцеляла с духа и непреходността във времето. Затова и девизът на столичният герб отправя своето послание към бъдещето. Расте, но не старее. В този град са съхранени не само културно-исторически символи, приемственост между поколенията, но и природни ресурси, които определят неговата вечна младост. Една от водещите теми в кампанията София, Европейска столица на културата, е свързана
с минералните извори на столицата. Подкрепям идеята ви за разпространение на етичен кодекс в общуването и управлението на водата, като незаменим и изчерпаем природен ресурс. Пожелавам ползотворна и творческа дискусия на Международният воден мост. С уважение, Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община. Уважаеми организатори, дами и господа, за мен е изключително удоволствие да ви поздравя за добрата идея, организацията и постоянството, с което работите по изграждане на Международния воден мост. Надявам се в скоро време да намерите съмишленици не само на Балканите и в Европа, но да срещнете подкрепата на големите международни организации и институции по целия свят. Няма човек, който да не е съпричастен към тази кауза, защото водата е онзи природен ресурс, без който животът ни е немислим. Всеки знае значението на живителната течност и нейната ключова роля в природните екосистеми и регулирането на климата. На 22 март, когато отбелязваме Световния ден на водата, сме длъжни да съдействаме за популяризиране на нейното значение, а също и да алармираме за нейната защита и опазване, защото характеристиките на водните ресурси са особено уязвими от изменението на климата. Учените предупреждават за увеличаващия се риск, както и от сушата, така и от наводненията в близките десетилетия. Потреблението на вода непрекъснато нараства. Появява се риск от влошаване на качествените й характеристики в резултат от замърсяване, както и от промени във водните басейни. Човечеството отдавна е констатирало своята зависимост от водата, затова все повече и повече осъзнаваме, че водните ресурси не са безкрайни и че трябва да ги ценим. Водите следва да бъдат добре стопанисвани и защитени. Те не само са един потребителски продукт, а представляват ценен природен ресурс от изключително значение за всички нас. Надявам се, че честването на 22 март да пробуди ново мислене, поведение и отношение към водните ресурси. На добър час, Свилен Нейков, министър на физическото възпитание и спорта. Позволете ми също така да отправя поздрав към всички вас, към организаторите, съмишлениците и гостите от ректора на Национална спортна академия. Това честване съвпада с 70 годишнината от създаването на Национална спортна академия, което е празник за всички, които са завършили тази академия, за всички изтъкнати спортисти, деятели, съмишленици в трите професионални направления, в които се развива академията: спорт, физическо възпитание и обществено здраве. Благодаря ви, пожелавам на всички успех. Поздравителен адрес до Организационния комитет на форум Международен воден мост 2012 година. От името на Нов български университет приветствам инициативата на българските млади хора Международен воден мост, както и изключително важно начинание за полагане на основата на младежкото международно движение. Пожелавам успех на всички участници в иновативното международно събитие с домакин София. Бих искал да поздравя Организационния комитет, присъединил България към кампанията на ООН, както и всички организации, включили се в нея. За мен е чест да приема учредената от форума награда за приноса на Нов български в разпространяване на новата култура в общуването и използването на водните ресурси. Ще работя убедено за опазване на водите и водните басейни за бъдещите поколения. Доцент доктор Пламен Бочков.